Eu amo bicicleta. Of, uma gosponjo! Не ми се едва. Ама, виж сега тя, като дължиш на дъската, искам да ме решиш примера. Колко прави 12 по 12, умножено по 3 по 3, плюс 2565 по 2. Колко? Господа, как е въглед, аз моля да ги смятам в училище. Ама калкулатор за старата, помакарите ми тук да взема. Бойка. А, септе. Ще ма плаща. Да. Аз сега вече 6. Знаете колко бой съм взял за тях? Това е отделен въпрос. Хикс по 2 плюс 325 плюс 425 на колко е? Значи, усещам ръка, като се спирате вечер, си повтаряте това да ви да, да е сладко, докато се спирате. Нали? Хикс, игрек, зет. Сега на Бойка. Какво е двойка? На азбука ли се изпитвам или на математика? Питайте ме нещо, като за хапука за хората, бе. Не случайно повтарям вече 12 години 6 клас. 2 по 2. На 30 години ще стана вече много дар. Какво? 2 по 2. 4. Ай, че една на 5 по 8 колко прави? 65, 4, 3, 20, 9. Моника! Чакай се. Госпожо, не мога да ми пишете двойка, мога да ми пишете една двойка. За един час да ми напрасвате 6 двойки, или там колко ми написате, малко ми виждам как ще там. Изпитваме за последния пример. Ако получите пак двойка, ще ме спрашат при директорката. Ние се знаем с нея, ще нам да шипим по навикия, така че няма значение. Каквото да се случи, казвайте. Честно. Айде си знаете ме. 48. 48. 8 по 8? 64. 9 по 9? 52. Двойка! Вие се обрахте просто. Отивайте пред директорката. Просто не мога да се занимавам с такива ученици като вас. Толкова сте голям егоист. Не. Абсолютно съм. Сега ще извън на директорката. Ало, слушай, идвам към офиса да знаеш. Да. Не, бе, тук математичката фак и стерясва нещо, ще ме праща пред теб. Айде, въде ракия, там жуни със салата. Айде, айде. Писна ми да се занимавам с такива хора. Напускам.